Развитието на лидерския потенциал е област, в която организациите инвестират значителни ресурси и време. Чрез програми за развитие, събиране на обратна връзка и дефинирани компетенции, HR екипите създават условия лидерите да разгърнат своя потенциал. Въпреки натрупаните знания и обратна връзка, пренасенето им в ежедневното поведение на лидерите остава едно от най-трудните препятствия. Blended Leading подпомага HR екипите да преодолеят препятствията, като превръща лидерските данни в конкретни ежедневни действия. Платформата е изцяло интегрирана в Microsoft Teams, което позволява на лидерите да получават практически насоки директно в средата, в която работят всеки ден. Без необходимост от обучение за работа с нов софтуер и без допълнителна платформа за внедряване. Blended Leading надгражда данните и изводите за лидерското развитие, които вече съществуват във вашата организация. Това включва компетентностни модели, резултати от 360-градусова обратна връзка, оценки на представянето и оценки на лидерските компетенции. Вместо да въвежда нови процеси, платформата използва наличната информация, за да предоставя персонализирани напомняния и насоки. Лидерите получават тези препоръки директно в Microsoft Teams, което ги насърчава да анализират своето поведение и да предприемат конкретни лидерски действия. Всяка препоръка стимулира малка, но съществена промяна в поведението, така че развитието на лидерите да се случва непрекъснато. Вместо да добавя нови инструменти, Blended Leading активира ресурсите, с които вече разполагате. Персонализираните съвети насочват лидерите към подходящи курсове и материали във вашата LMS система, като увеличават тяхното използване. HR екипите могат да проследяват как се развиват лидерските показатели в организацията чрез агрегирана и анонимизирана информация. Платформата проследява и визуализира повтарящи се модели в компетенциите, ключовите теми от обратната връзка и лидерското поведение във времето. Тези анализи помагат на HR екипите да идентифицират областите, в които развитието напредва, както и тези, които изискват допълнително внимание. Blended Leading показва ясно кои данни и наблюдения стоят зад всяка персонализирана насока към лидерите. Това позволява на HR екипите да свържат лидерското развитие директно с съществуващите програми и стратегически приоритети. Същевременно платформата следва стриктни стандарти за управление и защита на данни и се основава единствено на ясно определени данни за лидерите. Резултатът: лидерското развитие вече не е еднократно събитие, а непрекъснат процес. Blended Leading. Превръщаме лидерското развитие в действия всеки ден.